Ние ползваме плацове. Те ползват тропическата система, която реално погледнато се наблюдава от обсерваторията по цял свят. Между другото, в Индия аз има напредък, къде ходи там. Тя ме беше снимала в една от техните обсерватории с телескопите, стари на обсерватории, но телескопи са вкарали, отдолу си има горизонталния кръг, планетите направени от метал как се движат и всеки ден ги мърдат. Те, които са по-бързи са планети. В смисъл, индийците са изключително напреднали в гледането на звездите. И те използват, как да кажа, те си използват това, което е реално на небето, го прилагат по много точен начин. Има една програма, която аз намерих, казва се, такива името. Ще ви я пусна програмата да си инсталират, аз съм за Macintosh, ще търся и за Windows. На нея си вкарваш примерно датата и часа на раждане и с определено завъртане буквално ти показва галактиката, смисъл нашата слънчева система ти показва галактиката, извърта ти и я поглеждаш, ако я сложиш, примерно, ще виждаш точките, които са ти отбелязани като планети, ще виждаш примерно Венера в Овен, Луна, да кажем, в Рак, Нептун, да кажем, в Скорпион. Всяко едно нещо се вижда, ако се наложи върху картата, буквално отговаря на това, което е небето. Тази програма, тя симулира небето, но може да променеш гледните точки. С тази програма има един немски астролог, астроном и историк, който открил всъщност датата на раждане на Исус. Благодарение на тази програма, защото е сложил като гледна точка там, където идват тия мейджари на астролозите, които темата, които отиват да търсят, и всъщност това е някакъв съвпад, мисля, че беше на Венера и Юпитер и три планети, които идват. Вие сте наред. Айде малко да пушим и после ще говорим още. Да. Вие кажете. Много да се пуши. Тебе ти хареса, май, да гледаш през това око на обектива. Добре, включи се. Колко стана?